И нещо любопитно, в Китай забраниха новия филм за Мечопух заради сравнение с президента Си Цзинпин. В страната често си правят шеги, че известното мече прилича на държавния глава. Пекин не харесва този хумор и го намира за обиден за Си Цзинпин. Шегите започнаха преди 4 години. Тогава китайският лидер посети Барак Обама и някой в страната сравни двамата държавни глави с Мечо Пух и един от приятелите му Тигъра. Колажът стана много популярен и последваха други подобни. Особено забавен се стори на хората в интернет този, на него израженията на Си Цзинпин и японския лидер Шин Цзуабе, почти перфектно съвпадат с тези на Мечо Пух и песимистичното тъжно магаренце Йори. Китай започна да блокира подобни публикации, като обидни за президента. Това имаше обратен ефект. Стигна се до там, че американският телевизионен канал HBO беше спрям в Китай, след като комикът Джон Оливър посвети цял епизод от шоуто си, сравнявайки Си Цзинпин с Мечо Пух. В тази атмосфера новият филм, в който участва актьора Юан Макгрегор и анимираното мече, нямаше никакъв шанс в Китай. А цензурирането му актуализира карикатури, представящи Си Цзинпин като ловец, заловил анимационното мече.